Ще има ли евакуирани жители в Нови Искър заради наводненията там и в кои точки на страната положението остава бедствено? София предлага на Скопие план за действие за сътрудничество в различни сектори. Кога се очаква да бъде подписан и какви бяха коментарите след срещата между министър Екатерина Захариева и специалният преговарящ за България Владо Бучковски? Пълно преобразяване, как парижкият булевард Шанзелизе скоро ще се превърне в зелена градина. Добър вечер с късните новини. Дъжд заля цялата страна, частично бедствено е положението в Перник и Трън. Река Ерма излезе от коритото си, а в Батановци заради наводненията се наложи да евакуират жители. Язовирите се пълнят, кризисен щаб координира действията за защита и помага на пострадалите. Тежкото време усложни допълнително и пътната обстановка. Проходът Петрохан остана затворен, натежали от сняг дървета паднаха по пътя между Пампорово и Смолян и блокираха движението. А ето какво още знаем за обстановката в страната след анализа на оперативния щаб за защита от наводнения, който заседава тази вечер. Вижте. Само за няколко часа водата успя да залее улици и дворове в Костинбродското село Петърч. Наложи се местните да помагат на възрастни хора, попаднали в капана на придошлите води. Изведнъж заля половината село, както виждате. Значи тук, понеже сме на високо, горе-долу сме добре. Ако видите отзад двора, сигурно нивото е над 2 метра. Най-тежка остана ситуацията в Западна България. По река Блато бяха построени диги, а Нови Искър и Мировяна останаха в готовност за частична евакуация. Аварийни екипи помагаха на закъсали шофьори в северните софийски квартали. Те са влезли с автомобилите, но при влизане на друг автомобил ги е заляло. Изгубили са контрол върху автомобила и са спрели долу. Това нашите екипи предприеха действие по спасяването на един от водачите на автомобил, който го изкарахме през железопътния мост. Река Конска и река Струма също повишиха заплашително нивата си. Община Струмяни при един от завоите си застрашава газопровода България-Гърция. Прави се всичко възможно да бъде защитен газопровода. Всички язовири в страната са под контрол и няма опасност за хората, увериха от МВР. Продължава изграждането на диги, където е необходимо. Има райони от страната, където има реки, които са на нива над нормалното, но за това имаме организирани постове, където е необходимо се извеждат хора от домовете, за да не се стигне до някаква тежка ситуация. От Енергийното министерство заявиха, че без ток са останали около 100 населени места в района на Видин, Враца, Монтана и София област. Приблизително около 29 000 клиента. Много обледени електропроводи, скъсани в резултат на това. Това, разбира се, изисква време. Там са на място са екипите, работят. Дъждът затрудни и БДЖ. Лакатник е лисейна, паднала скална маса, перник заливания. Работи се много интензивно. Осигуряват се алтернативни трасета на ЖП инфраструктурата, така че тези проблеми ще бъдат решени в най-кратко време. Очаква се от утре обстановката да се успокои, тъй като валежите в Западна България трябва да спрат. А тази нощ дежурни екипи ще следят ситуацията в Трън и три населени места в Пернишко, където е обявено бедствено положение. В Батановци днес се евакуираха около 20 души. В Трън река Ерма излезе от коритото си и наводни домове и земеделски площи. Към 3:30 чух, че реката много силно бучи. Тя вкъщи бучи. Отварям хомната врата, обаче много тъмно. И с фенерче светвам водата на първото стъпало. Няма откъде да излезнем, излезнаме през прозореца. Симеон и семейството му живеят в Трън, близо до река Ерма. Тази нощ тя излезе от коритото си на няколко места в града. Заля мазета и дворове. Нямаме ги половината от стоката, от кокошките ми я няма половината, около 15 броя. И просто вътре не мога да влезнеш. Сега мазето ми беше пълно с вода, където ми е цялата зимовина. На помощ на Симеон дошла техника от общината. Ерма потопила още няколко двора и заляла и моста, който свързва квартал Мурговица с града.
там водата е спаднала обема си, квартала имаме обходен път, така че не налага спешно пускане на мост. Коритото на Ерма било почиствано редовно, но обилните дъждове и снеготопенето в района повишавали нивото на реката. Превантивно спешно изграждат дига. Реките Конска и Струма наводниха улици и къщи в Батановци. Мазетата са пълни, а и на мен мазето връща от канализацията и го пълни. Пет дни валили дъжд, на мен ми отива първият етаж долу. Аз съм го оставил на произвол, на буклук. Около 15 къщи са наводнени. Живеещите в тях са евакуирани. Хората са при близки настанени. Общината има готовност с резервни жилища. Разговорим с един от хотелите в Перник. Ако се наложи, повече хора да имат къде да бъдат настанени. На инспекция в Батановци дойде и заместник министърът на регионалното развитие. Николай Нанков каза, че ще иска обяснение от шефа на ВИК Перник, защо контролираното изпускане на язовир Студена е започнало едва вчера, въпреки прогнозите за очаквани обилни валежи. Според мен трябва да подходят по-прагматично и да започнат по-рано изпускането на язовира, но виждаме, че към момента нивата са такива, че да могат да се контролират. Тук сме, за да помогнем, ако трябва, и на общината с необходимата техника, необходимата логистика от страна на държавата. При вечер в профила си във Фейсбук Нанков излъчи на живо посещението на премиера в село Ярджиловци, което също е в бедствено положение след дъждовете. Борисов разпореди материалните щети да бъдат описани и обеща, че държавата ще ги покрие. А река Градевска отнесе джип край си Митли. Шофьорът се размина само с оплаха. Решил да опита да пресече реката, която била дълбока около метър. Не преценил обаче, че вълните са големи и опасно. В момента, в който влязал, колата му била понесена от водите. Джипът се закачил на близкия дървен пешеходен мост и така шофьорът успял да излезе. После водата отнесла и дървеният мост, и колата, и продължила да се търкаля надолу. Тя все още се намира в реката. Към един брутален криминален случай сега, полицията търси похитителя на две непълнолетни момичета от Казанлъшко. Девойките отишли на рожден ден, един от гостите ги другирал, след което ги завел в къща в село Енина. Опоявал ги и многократно ги изнасилвал в продължение на два дни. Преди да ги пусне, ги заплашил с нож и убийство, ако разкажат на някого и го издадат. От окръжната прокуратура в Стара Загора потвърдиха за престъплението, но отказаха подробности с мотива, че тече разследване. Изпълнителна агенция Медицински надзор започна проверка на казуса с вакцинираните общински съветници в Сандански. Очаква се до дни да стане ясно, ще има ли наказани, след като беше нарушен националният план за вакциниране. Малко след 15 часа днес инспектори от Медицински надзор влязоха в Югозападна болница. Казаха, че проверката им ще продължи до изясняване на всички обстоятелства, довели до вакцинацията на общинските съветници. Ще проверяваме твърденията, изнесени в средствата за масова информация, фактическите обстоятелства около тях, всичко, което касае организацията, действията, изпълнението на нормативните разпоредби и така нататък. От болницата, където са поставили ваксините на общинските съветници, не очакват да бъдат санкционирани. Останаха няколко дози неизползвана ваксина поради отказ на поредната група, подлежащи на имунизация, и дали съгласие да дойдат и да се вакцинират. Беше осъществена връзка и с общинските съветници и няколко се отзоваха и използвахме всички дози, които ни бяха предоставени. Ако се установи, че общински съветници са използвали служебното си положение за да се вакцинират, те трябва да бъдат наказани. Това каза вицепремиерът и лидер на ВМРО Красимир Каракачанов, от чиято партия е един от имунизираните съветници. Проверката ще покаже дали някой използва служебното си положение, за да се вакцинира. А че редът е нарушен, е видно, че е нарушен. Въпросът е защо е нарушен редът. Тези хора ли са се вреждали по някакъв начин, дали да прередат другите, или се е случило нещо друго. Според здравни експерти, липсата на достатъчно информация е сериозен проблем при вакцинацията. Как остават ваксини? Това означава, че някой не е попълнил правилно списъка, някой не е регистрирал правилно и отговорност за това нещо носят регионалните здравни инспекции. От здравната инспекция в Благоевград отказват коментар по темата до приключване на проверката, назначена от Министерство на здравеопазването.
И друго извън всяка норма, санитарка от инфекциозното COVID отделение на Старозагорската болница беше арестувана, защото източила дебитна карта на пациент на отделението. Мъжът е постъпил в болницата на 15 декември. В себе си той носил своята и на съпругата си дебитни карти, на гърба на които били залепени пин-кодовете им. Преди 6 дни мъжът починал, а съпругата му установила, че от сметките им липсват средства. Те били изтеглени в периода 30 декември – 4 януари. Само от едната липсват над 3200 лева. Освен, че е арестувана, санитарката е уволнена дисциплинарно. Държавата ще заплаща по 10 лева за поставяне на ваксина. Парите ще се изплащат на личните лекари, лекарите в поликлиниките и в болниците, в мобилните центрове, медиците в регионалните здравни инспекции. Компанията BioNTech обяви, че увеличава плана за доставки за разработената съвместно с Pfizer ваксина срещу коронавируса. До края на годината ще се осигурят не 1 милиард и 300 милиона, а 2 милиарда дози от ваксината, съобщи германската компания. Това става възможно, тъй като от един флакон вече се извличат не 5, а 6 дози. До края на февруари ще заработи нов обект в Германия, в град Марбург. Очаква се ваксината да бъде ефективна и срещу новите щамбове на коронавируса, каза днес изпълнителният директор на BioNTech, Югур Шахин, пред телевизия CNBC. Ако това не се случи, технологията РНК, чрез която е създадена ваксината, позволява тя да бъде регулирана бързо, за да действа и срещу нови мутации на коронавируса. Съединените щати започнаха опити за предсрочно отстраняване на президента Тръмп от поста му, макар че до края на мандата му остават броени дни. Демократите внесоха в Камерата на представителите обвинителен акт за импичмент. Обвинението към Тръмп е подстрекателство към метеж. Въпреки малкото време, американските демократи са решени да задействат процедура за отстраняването на Доналд Тръмп. Резолюцията за импичмент може да бъде гласувана още в сряда. Преди това, утре в Камерата на представителите ще гласува специална резолюция, която призовава вице-президента Майк Пенс да приложи 25-та конституционна поправка и да отстрани Доналд Тръмп. Републиканците я отхвърлиха. Според демократите, президентът е виновен за подстрекателство на свои привърженици към метеж. Той трябва да си плати за това. Това заяви лидерката им в Камерата на представителите. Харесвам 25-та поправка, защото тя ще ни отърве от него. В Конгреса има силна подкрепа за импичмент на президента за втори път. Демократите имат мнозинство и в двете камери. Вицепрезидентът ще разполага с 24 часа, за да се задейства. Ако откаже, Камерата на представителите ще започне процедура по импичмент. Текстът на резолюцията съдържа само едно обвинение – подстрекателство към метеж. Първата дама Мелания Тръмп излезе с изявление, с което осъди атаката срещу Капитолия и проявеното насилие. Бившият губернатор на Калифорния Арнолд Шварценегер също критикува штурма на Капитолия, но и президента. Президентът Тръмп е един провален лидер. Той ще остане в историята като най-лошия президент. Хубавото е, че скоро той ще бъде неуместен като устаряло съобщение в Твитър. Лидерите на демократите в Конгреса Нанси Пелоси и Чък Шумър са опитали да обсъдят въпроса с вице-президента, но Майк Пенс е отказал телефонния разговор. Той ще присъства на церемонията на 20 януари, но за сега няма признаци, че е съгласен на предсрочно отстраняване на Тръмп. Българи в чужбина поискаха да могат да гласуват по пощата. Това стана по време на консултациите за предстоящите парламентарни избори при президента. В онлайн дискусията се включиха наши сънародници от 8 държави. Президентът и вицепрезидентът са единодушни, че всички институции трябва да работят заедно, за да се осигури активно участие в изборите на българите зад граница. Цялата огромна българска общност, пръсната по целия свят, да чувства, че има родина, да чувства, че има държава. И тази държава се грижи и прави всичко възможно вие да бъдете приобщени към родината си. Всички участници отчетоха, че не е ясно как ще продължи пандемията и какви ограничителни мерки ще се налагат. Затова повечето от тях смятат, че гласуването по пощата ще осигури правото на вод, без да се поемат рискове за здравето. Всеки гражданин на Виена получава една ето такава бланка, която е за активна регистрация. С нея той може да поиска своята бюлетина, да я получи вкъщи и след което да я изпрати по пощата или в деня на изборите, или може да е по-голямо, да я занесе в посолство. Отново беше повдигнат въпроса за електронното гласуване. Ако има електронно гласуване, от разговорите, които водим с нашите
читатели, приятели и така нататък българи, мисля, че активността ще се увеличи два пъти. Чуха се обаче и опасения, че гласуването по пощата и електронния вод крият опасности от манипулации. Ограниченият брой секции за страните извън Европейския съюз е сериозен проблем. Недоволстват българите от Великобритания и Турция. В Турция секциите бяха намалени на едва 35 броя. Една секция на 10 000 избиратели. Предложението ни е техният брой да се увеличи на минимум 135 броя. Според президента, кризата сега може да помогне да се вземе решение за дълго отлагани проблеми. Аз се надявам, че институциите в България ще подходят отговорно, така че да дадат възможност на нашите сънародници да гласуват дистанционно. Сега е момента в криза, наистина, да покажем отговорност и експедитивност и че можем да мислим държавнически да решаваме тези въпроси. По време на дискусията беше поставен и въпросът да се удължи срока на личните документи, защото сега трудно могат да бъдат подменени, както и да се създаде многомандатен избирателен район чужбина. Вицепремиерът Екатерина Захариева прие специалния пратеник на Република Северна Македония Владо Бучковски. Страната ни е предложила план за действие за сътрудничество. А по-рано днес вицепремиерът Каракачанов заяви, че в Скопие разчитат на ново правителство в България, нова администрация в Съединените щати и подкрепа от следващото словенско председателство. Докато там има език на омразата, докато там някой смята, че ще използва външни фактори да притиска България, или че ситуацията в България ще промени след смяната на правителството, евентуално пролетта тази година, няма смисъл да разговаряме. Мисля, че е губене на време. И другото нещо, което е, те като че ли забравят един основен факт, който им го напомни министъра на външните работи на Португалия преди 2-3 дена. Проблемите не са между България и Северна Македония. Проблемите са между Европейския съюз и Северна Македония. Защото проблемите на една държава членка, каквато е България или преди време беше Гърция, са проблеми на целия Европейски съюз. Пълно преобразяване. Най-прочутият парижки булевард Шанзелизе ще бъде преобразен изцяло и ще се превърне в необикновена градина. Това съобщи кметът на френската столица. Проектът за 250 милиона евро е замислен преди 2 години и е част от усилията на Идалго. Това е кметът да се създадат нови зелени пространства в града. Преди домакинството на Париж на Олимпийските игри през 2024 година ще бъде озеленен площад Конкорд. След това зеленината ще обхване и булеварда, който според мнозина през последните десетилетия е загубил предишния си блясък. Историческият булевард е част от облика на Париж, създаден от прочутия архитект Осман в средата на 19 век. Така се разделяме. Желая ви спокойна нощ.